да покажа аз баничката с кашкавал. Как и налагам масълцето. В момента. Това е най-хубавата за нас баница с кашкавал. Мажа я с хубаво истинско руско масълце този път, поради липса на мандраджийско. Ето така я омазвам с масълце. И се получава, показваме от тук, от тук. И като се дигне, момент само. Искам да покажа какво е хубавата баница. Най-хубавата ни баница. Е така се получава с най-хубавата баница. Ето за това става въпрос. Ето за това нещо става въпрос. Браво! Е така да ви е сладко, на който може да си произведе или намери такава баница.